Така, здравейте хора! Съжалявам, че днес на Майнкрафта, точно сървърът, в който играем и се направим къща, не работи. Ама, да ви обясня ли, що не работи? Защото нещо се е бъгнал и вече не иска дори да напуска. Затова ще играя един от моите сървъри старите. Една секунда. То дръгна. Ще ви покажа моя любим сървър, който работи само от тук. И в него съм направил доста неща. Хеванбул. Нарекал го Хеванбул, защото го направи почти като неговия. Така вече в него ще играем. Тук виждате скелетон спаунерът ми. Какви яки неща се получават от скелетон спаунер. Така ще тръгваме от тук, от това честно място, пълно с болка и омраза. Тук съм бил поизкопал доста диамантчета. Станало нощ, време да спим. Дека ми къщата. Не се ходим на пазара. Някъде тук ми беше къщата. Я. Питате се, защо... И ако пак се питате, къде ни е отишъл стария сървър? Той не работи, моите деца. Тук само първо ще ви поразведа. Ще има и втори епизод, тъй че не се плашете. Спокойно. Може и пак да има влог днес. Тук ми е фермата за снежни топки. За топки. Да, множеството. Бъди естествен човек. Тъй не ви ли изглежда доста смешен? Тук ми е снежната ферма. Изглежда много смешно. Така. От сега нататък ще се играем в този сървър. Не правиш гафове. И на мен не ми харесваш също така. Гони някакъв паяк. Ама къде ми къщата? Мамо, що няма снежни топки? Аз пак снежни топки. Що няма ендерперли още, бе? Така играем от този сайт. Имам пред Мъспа и Мастера, защото може да се ползваме и звездички. Те не работят. И за който се мисли, че ме е страх от тъмното в Майнкрафт, има безкрайни стрелички, тъй че мога да се ги ползвам. Що не мога да се лева? Нека си влезем в къщата. Старата ми любима къща, която не ми харесва много интериора и всичко. И така, надявам се да ви харесва нашия нов сървър, в който ще играем. Но да знаете, че скоро ще спрем тези епизоди на Майнкрафтът. И в коментарите още не пишете, ще направи следващ епизод част 2. Тъй, че няма как да свърши още. За сега клипа ще ви стане прекалено дългичък. Само ще иска да ви покажа този сървър, но спокойно пак ще продължим с някой друг сървър. И 5 минути минаха. Абонирайте се, но няма смисъл да го казвам още. Така че